Че аз не знам коя се пада. Така. Идва ми влака, даже вече го чувам. Мисля, че ще ви снима. Надписи и така нататък. Както казвах, мисля, че имам... Аз съм качила всъщност в TikTok профила и тук снимки с от Лакатик, от Siemens, мен с Siemens. И оттам ще разберете колко ми е любим Siemens. Просто без Siemens не мога. В момента би трябвало да идва вече. Хайде, лимончо! Така го наричам. Понякога Siemens. В момента би трябвало да идва. Някакви хора пресекоха неправилно пред Siemens. Надявам се, че машинистът е кадърен. И че... Значи, щом познал далече, значи на мен ми свирка 100%. Ето го местото. Снимам ви. Точно... Щом ми свирка, значи един от колегите. Този, който ви се... Да, един от колегите, който... Пристигна ми влака. Чакаме. Да следва. Ти си ставакова ли си? Защото ми се видели от... Как че се в Siemens вече? Иване, спази ви за места. Тръгваме от началната гара и мисля, че малко как говоря тръгваме от началната гара. TikTok ли снимаш? Те че тотално изкукояса. Я? И няма така, че Може ли аз? твоя YouTube профил. Тук някакви ми снимат. И не мога.